голям път. Прекрасен, с завой, красота, невероятно, ако и хапнем. Жестоко се съмнявам. Ко става, бе? 3 часа ви изчакам. Много сте бавни, бе. В момента сме в Кюстендил. Дойдохме да намерим Васе, понеже той дойде на спа. На спа. И в същото време, на това неговото спа, знаем, че не спира да хапва от барбекюто, без нас. Той за това спеше. Той за това дойде. Какво си мислиш? И ние сега отиваме да намерим майстора готвача, при който всъщност Васе е на гости. Антонио Иванов. Антонио. Ти представиш си какви партиите са правили. Къде ни доведе Васе? Абе, башица, това е някакво страшно место. Аз съм сложил папионката. Свъртовръзка дори няма. Така и не запомних, тия чаши за вода ли са или вино директно си? За вино, бе. Кой ти пие вода, бе? Доктор Радева, знаем какво е казала. Поред мен точно е тук някъде кухнята. Това ако не е кухнята. Това е уестърн врата. Винаги съм искал да вляза с рибник и пистолети. Между другото, това е прилича на бар, стара бар в кухнята. А това е Антонио. Приятно ми е. Rock and roll! Тук през такъв, как се казва този бар? Какво е това? Има ли някакво име? Ами, шур за издаване. Това тук редим чините на различни нива, когато имаме повече мероприятия, повече хора. Сигурно не е окей да се здрависваш през тях. Дори не стига. Кой знае улиците, едва ли са до здравистване. До сега не сме вкарвали зрителите в професионална кухня всъщност. Това са професионални котлони. Това е професионална тава. И какво? Това е уред за паста. Уред за паста? Да. Ние понеже нямаме време в момента и сме много гладни, аз видях, че си ни подготвил там някакви неща. Искаш аз да ги взема? Да ги взема, да ги занеса на Васе, понеже... Добре, ами... Ние само зеленчуци ли ще едем? Папулчетата са чакат от ляво. Добре, ще правим папулци и 2 вида. Това ще го кажем пред барбекюто. Значи, знаеш какво? Аз хвана таблите, ти хвани Мартин и го разведи с комплекса, защото е много яко. Ти си млад човек. Да. На 18 горе-долу някакво. Васето ми каза, че имаш страшно много награди. Как си ги постигнал за толкова кратко време? Просто аз нямам представа. Ами като цяло малък започнах да се занимавам като хоби, може би. Вкъщи с приятели. След това реших да влезна в Софийската гимназия по туризъм. Там вече се свързах с хора от бранша, добри готвачи, които ме запалиха още повече. И те малко по-малко от едно място на друго място. От награда на награда. Награда. Коя ти е най-силната награда? Ами имам две. Едната е за готвач на годината за 2013, другата е за Бокюс д'Ор, което е Оскарите в кулинарията в света. Това е местото невероятно. Това е нашия арт клуб в хотела. Тук е място, където правим по-специалните събития, мероприятия за по-малко гости, съответно. Гледам, че е на сепарета, която ще излезе да я покажа. Тук се случват най-интересните неща в хотела. Разполага с един от най-добрите спа центъри. Ще ви заведа с малко там. Той Васето явно е бил там, Да. ако знаеш как го намерихме. Предполагам. И гледай на сепарета, отделено. Камерман, покажи малко и сепарета. Искаш ли да седнем за малко? Разбира се, заповядай. С такъв кеф и точно е на тази кръглата маса. На кравато. Много ми е гангстерско, в интерес на истината, защото точно всички гангстери обичат точно е такива тежки мебели, кожа. Да се почувстваме ние гангстери. Да. Добре, така и не разбрах. Тези чаши за вода ли са или за вино? Значи, каквото ти се пие. Каквото ми се пие. Аз винаги съм се чудил в едно спа. Аз съм бил на спаде, но Ама да спиш? Да. Дали, примерно, ако си поръчаш питиенце, може да си пиеш. Или всичко може да правиш, така ли? Антонио страшно е спато. Стоп! Аз много гладнях. Дали не хом да ги видим тия бастуни, какво правят? Да видим, да не са го изяли без нас. Представяш си? Като го познавам Васето, е много вероятно. Ето и Васето. Не, чакай, аз ще да продължа.
И Добър къде са се нагласили, бе? Абсолютно. Нали не сте изяли всичко? Сега ще проверим. Место, нали, дето хората си почиват, да не се правим ние на големи простаци рокери. Я да ги видим. Най-накрая не са ребра, бе, братче. Гледай. Какво е това, бе? Малки птички. Ако обичате, да ни оставите вече на... Записваш ли още операторче? Да. Айде, момче. Марто, айде да не си почиваме. Най-накрая ние да си починем, да ги оставим да ни сготвят. Оставам те в ръцете на пит мастера. Колко време? Мастер. Около час и нещо Жестоко. до 2. Не като 6 часа предните Благодаря пъти. ти. Направо си взем. Хайде, Много малко. си взем Само много. секунда, Васенце, то Джеймисън, какво ще го правите, бе? Айде сега вече да ми обясниш какво ще направим. Днес ще направим ни пъпалъчета, които пъпалъчета са доста малко като месо, но пък са много вкусни. Ще направим два варианта. Един вариант ще е с гъши дроб, черен шоколад и глазировката ще бъде от смокини, които сме направили на пюре. Заедно с оризов цвет, малко соев сос, само волио, тук имаме звезден сон, джинджифил и микс от пипери. Другия вид пъпъдък ще го направим с едно меко сирене, с сушени плодове накиснати в Джеймисън и ще го увиеме в бекон отвън. Много обичам бекон. Знам, че обезкостяването на пъпъдъка е много сериозен Много пинис. прецизно нещо. Много сериозен пинис. Дали ще е удобно да не го правиш с скоростта, с която го правиш обикновено, за да можем да покажем на нашите зрители как се случи това нещо. Така, значи пъпъдъка, специфичното при него е, че 50% от него се обезкостява на ръка. В началото спомагаме малко с ножче, да махнем крилцата и шията. След което започваме така. По-бавно, моля. Да. Това е важно. Трябва да нацелим където е ставата на самото пъпъдъче. Ето, за да може да го отрежеме и да извадим крилцето. Целта е да оставим пъпъдъка в цялостен вид, без да го нарушаваме. Да си го съвлечем. Да, влечем си го лекичко. Обичаме съвлечени пъпъдъчета. Така, сега почваме с гърдите. Махаме средната кост. И от тук вече почва обезкостяването на ръка. Караме два пръста плътно по гърдите, за да може да отделим месото. След това с тези два пръста отделяме месото от крилата. Така. И сега вече пак започваме с ножа. Леко и тук е най-внимателната част. Понеже кожата тук е най-тънка, трябва да се внимава много да не се скъса. Значи ще си го обърна с кастар навън. Така. Изглежда прекрасно. Освобождаваме. Трябва да се освободи всяка една част от коста, която може да накара месото да се разкъса. Нямаме го до края и тук вече става лесната част. С тази гледка искам да поздравя нашите веган приятели. Няма го измишаме. До края, след което освобождаваме и бутовете, които ще ги оставим една част от тях. Само долната част на бутчета. Да. След това да останат нещата да се коптиха. Така. И сега освобождаваме горната част на бута. Ето това е бутчето. Освобождаваме само тази част. И сега е момента на истината дали сме се справили. То си е като много, бе. Пъпъдъчето без кости. Чудесно. След което ще го напълня. Съвлечено пъпъдъче. Ами аз ще продължа с обезкостяването на пъпъдъците. Ти ако искаш мога да преминеш към пункта. Чудесно. Ти продължавай да обезкостяваш с нормалната скорост, която го правиш. Аз през това време ще накълцам пончица. Супер. Гъши дроб. Нарязваме наситно. Това
може да го направите и с ръка. Комбинацията на ароматите на дропчето и с пътпъдъчето и шоколада, мисля, че ще достави удоволствие на всички любители. Кълцаме шоколадчето също на малки парчета. Нещо повече да ми кажеш за този шоколад? Какъв ползваш? Черен? Абсолютно черен, да, натурален. Белгийски? Белгийски, 86%. За предпочитане. Без хубави продукти няма как да стане добро ястие. Мисля, ще стане, но няма да е това, което ние търсим в момента. След гъщо дропче и шоколада. Накисваме ги с Джемисън. Това ми е любимата част. И сол и пипер, без което не може. Колко да му налеем? Ще е достатъчно. Сол и пипер на вкус. Разбъркваме, предполагам. Да. Значи гъщото дропче нарязано. Следва втората плънка. Втората плънка ще използваме сушените плодове, като тях също ще ги накиснем с Джемисън. Чудесно. Много обичам като се накисват нещата в Джемисън. Да се плува. Това са сушени кайсии и сушени сини сливи. Както количество е достатъчно. Любимия момент. Окей. Това се ароматизират. Пичове! Извиняйте, че ме прекъсна. Видях Джемисъна. Аз ще отида спад. Пак ми изостеш. Ще ме намерите там. Имате още малко, нали? Аз ще ти донесем. Rock and roll. Сега моля да взема една каселка. За? Ще започна с сосчето за глазировката. За него уиски? Добре, че заделих малко преди да ни откраднат. Така. То вътре слагаме малко звезден анасон. 2 звездички са достатъчно. И доста пипер. Има прекрасен аромат тази подправка. Слагаме под нашото барбекю да извери алкохола. Редуциране на уиски. Подготвям сега една част от плънката. Това е меко сирене. Бри. Ще го убиеме в бекон с сушените кайсии и сливи, които ти накиснат вече. Конче. Имаме. Много е важно в тия рецепти да има достатъчно бекон за всички. Мога ли да се бъда полезен? Ти можеш да направиш една много специална процедура. Можеш да вкараш сливата в кайсията. Не, обикновено съм свикнал да вкарам кайсията в сливата, но това е друго бира. Да има интересен цвят при нарязването. Така съвсем лекичко. Съвсем лекичко, да. Така. Идва тук, предполагам. Идва тук, да. Това е моя играта. И сега го завивам. На който му е трудно, може да ползва суши мат. Така, сега да завиваме нашите рубца. Това само ми кажи, откъде влиза в пътпъдък? Кое? През допето, нали? Което както много удобно. Така. Сега се слагаме вътре готовите ролчета. Значи все пак Ще зашиеш след това. отгоре го правим, не изотзад. Може и да е оттам да мине. Така. Сега с една клечица цак-цак и затварям. Имаш предвид нещо... Нещо такова. Нещо такова. От задната страна? Да. Да не излиза. Да не си втрегна. Да, наоколо се чуват птички. Да ви кажа, звучат доста апетитни. Обаче ги е страх да дойдат насам. Да.
Така, зашитите пътпъдъчета ще ги поставим в... На предварително намокрената дъска. Точно така. Тази дъска е от дъб. Отбъчва или? Не отбъчва в случая не. Ето сосчето ни е готово. Така. Поставяме не директно върху въглищата. Въглищата се падат от двете страни на дъската. И за да опушим качествено пътпъдъчетата, ги поставяме върху така приготвената поставка. След като се подготвят пътпъдъчетата, което ще отнеме около 40 на минути, предполагам, ще ги намажем с редуцираното сосче от уиски, пипер, меланж и анасон. Температурата, на която готвим, е около 180 градуса. Аз сега ще добавя останалите неща за соса. Това са малко ризов цвет, малко соев сос, малко салмово олио и най-важното в момента Това уха е чудесно. пюре от зелени смокини, което ще даде нашата лепкава и сладка текстура. Да се стирам. Като това не е всичко за соса, има малко портокал, кора. Като е важно, когато поставяте кора от портокал в ястието, да не стигате до бялата част, защото тя горчи. Абсолютно. Добре, че не съм стигал. И малко от фреш. Ароматът е невероятен. Ево се. Жалко, че не можете да го усетите през екраните си. Сега е момента, в който трябва да го тестваме. Заповядай. Дали ще стане работата. Аз мисля, че добре. Само трябва да се отпуши малко барбекюто и да побри. Добре. Връщаме лобата. Помните, че направихме гъше дропче. Вече се е мариновало достатъчно. Пътпъдъчета, зашити от едната страна. Пълним с гъшия дроп. И шоколада. Това е достатъчно. След което сме им направили едни мънички пелени, в които... Така, вече ни трябва. Сега пак ги зашиваме и от другата страна. За да не излиза плънката. И поставяте последния начин. Кръченцата излиза. Загъваме. Така. Така. Бебенца. Усети си се опита. Аз затова те оставих ти да боравиш. И по този начин погледнете това красота. Само едни малки бутченци стърчат отвън. Поставяме пътпъдъчетата при другите им приятелчета. Да си правят компания, да не се чувстват самотни. Соса ни е почти готов. Предвид глазурата. Да почнем да ги мажем, да. Наистина казвам ви, аромата е... Влиза. Внимавай с ръката. И сега им трябва около час да се опушат. Междувременно ще ги глазираме през 10 минути. Да, и ние мислим да се глазираме с още една бутилка. Чакаме сосчето още малко да редуцират, тъкмо докато ни се досготвят пътпъдъчетата. Вече е перфектно редуцирал и мазничък, за да полетне изцяло по самото месо.
Аз малко се увратях на спато. Оставих Марто там, защото ми става неудобно, че го масажираха. И мисля, че можем да хапваме вече най-накрая. Да видим какво са измайсторили нашите майстори. Къде е Марто? Марто го оставих в спа центъра, това е жестоко. Мисля, че Мартин много изпуска в момента. Ами Марто е много изморен и много гладен, обаче явно не е достатъчно гладен, за да дойде. Масажират го. Както ние обикновено казваме по подобие на наши колеги, Barbecue Pit Boys, яденето е привилегия на питмастера. Аз не мога да повярвам, че ние именно точно тези пътпадъци купихме днес. Те изглеждат много красиви. Вижте вътре как. Велико. Ама аз ли хапвам първо? Това е ваша привилегия, принципно, защото вие го направихте. Да. Към и аз. Това е много вкусно. Точно. Моля те помоля да разрежеш това на това. Искам да ви покажа един фокус. Значи фокусът е следния. Пращаме за кръченцето. Мъжка любов, братска. Доста е вкусно. Ами Марто няма да хапа май. Сега да пробваме и от другото много искам от тези с гъши дроб. На мен няма ли да ми дойдеш? Тебе беше първият път, беше първи сега. Аз малко нагло дойдох на готово. Так. Обаче Васе знам, че няколко дни тук празнува и пирува. А ние сега дойдохме да пречим и да едем. Така че... Това беше епизод номер 4 на Barbecue Brothers от Стримон Гарден в град. Къде бяхме, бе? Град Карнобат, ще да кажа, не ми в Кюстендил. Град Кюстендил. Благодарим на домакините от Кюстендил. Посрещнаха ни, викаха на центъра барбекю, барбекю. Имаме фенове вече. Благодарим ви, мили фенове. Съжаляваме, че не можем да спрем на всяко кръстовище за автографи, но може би за следващия епизод, като ни видите, крещете. Надявам се да ви е харесал нашия гост, шеф Антонио Иванов. Наистина голям майстор. Марто го няма, почива си. Ние му изядохме порцията. Да, пътпадъчетата бяха велики, излетяха много бързо. Това е, ще се видим в епизод номер 5.